Добро утро в събота сутрин. Един гол в четвърта. Както виждате, не е чак толкова карно състояние, освен седалките, мукета, странични лекори, които са вече в малко по-пократително състояние. Предна пасажирска, подлакътник, предна шофьорска. След 4-5 часа труд ще видите крайния резултат. Добро утро в събота, 3 часа по-късно. Текстил, калцун, пластмаса, седалки, под, таван. За жалост, както виждате, не може много добре да се изпере цялостно тавана, тъй като е процес на слягане.